Сега, отваряме го тук. Отваряме, аз ще му кажа кога. Отваряме го тук с мултицета мерим, има верига. Ако няма верига, обратно правим на късо и отиваме там да гледаме. Така, сега. Я дръж тази машинка. След като сме проверили има на късо, Има дупки ли? има дупки, има да им грешим от цялото пътя. Да. Кой е най-як сега? Да, бе, аз ще ги натягам тук. Его, той държи машината, който държи, да. Ти ли си най-яки? Дай тук само обясни, тук ли трябва? Сега, Само по филмите то съм пише гледал. бе, тук пише. Аз не разбирам немски. Сега, подготвяме се за взривяване. Ван. Какво правя сега? Сега, почваш да въртиш Насам, нали? към този пострел. Почваш да въртиш, държиш здраво машинката и въртиш. До откат. Голяма пружина. Много е докато се разбира. Готов съм. Така, момент. Изведи го оттам. Сложи го в другата дупка и като ти кажа, завърташ. Добре. Момент. Какво трябва да направя? Завърташ. Не, Добре, така ми удобно. Да, добре. Дай огън! това си гръмна добре. Забравя да извикам смърт на фашизма, свобода на народа. На другия път, айде.